Предстоят избори и аз не знам дали да се смея или да плача, затова ще се опитам да преработя чувствата си така както аз се знам, заровен в книгите, в които думите социологическо проучване не се срещат нито веднъж. Но понеже съм пример за активен гражданин, книгите, за които ще ти разкажа днес, не са случайни. Това са любимите книги на най-изтъкнатите български политици, председателите на най-популярните партии, които ще се явят на изборите в неделя. Когато планирах този епизод, избрах 7 партии, после в прогнозите започнаха да се появяват и този, и онзи, и имам чувството, че само аз и баба ми няма да се борим за място в новия парламент, затова трябваше да тегля чертата някъде. Но естествено, че ГЕРБ, ДПС, БСП са включени. Те са като въздуха, като слънцето, неотделима част от нашия живот. Освен тях, продължаваме Промяната, Демократична България, Възраждане, Има такъв народ, Български възход, Изправи се БГ. Прерових интернет и писах лично на всеки един председател, даже на прес-центровете им, за да питам коя е любимата им книга. Ето ги тук до мен, прочетох ги и сега ще ти кажа какво мисля за всяка една, а изводите, ако има място за такива, ще оставя на теб. Започвам по азбучен ред на партиите и Корнелия Нинова от БСП е първа, но само да кажа, че се опитах, но не намерих информация за любимите книги на Стефан Янев, Христо Иванов и Мая Манолова, съжалявам другари, и не ми отговориха на съобщенията, така че тях няма да ги споменавам. През 2014 година от Frog News са питали госпожа Нинова кои са любимите й книги. На първо място тя поставя Поетика на Аристотел, което просто ще се престоря, че не съм го видял. На второ място поставя Гераците на Елин Пелин. Какво можем да кажем за Гераците? Повест, която се изучава в училище, чете се бързо и лесно, може би, защото дрязгите в историята напомнят пикантен епизод на Big Brother. Поне такива асоциации изникнаха в моята глава, въпреки че Big Brother не съм гледал от години. Отношенията в семейството са поставени на преден план. След смъртта на жена му, стария Герак не може вече да държи семейството си сплотено и синовете му започват да гледат и да следват собствения си интерес. В творбата са поставени градът и селото, като града е представен като място на поквара, а селото е идилията, идеала. Един цитат, който ми хареса е: Павел гледаше тая широка картина. Пред нея душата му се разтваряше лист по лист като книга и той неволно четеше далечни, неясни и мили спомени, които го натъжиха. Като цяло повестта ми беше приятна, много повече отколкото другата българска творба, за която ще стане дума след малко. Идва ред на Костадин Костадинов, който ми отговори във Фейсбук. Или лично, или някой стажант, който много добре се преструва, но във всеки случай каза ми, че любимата му книга е Капитан Немо на Жул Верн. Честно казано се отдъхнах. В романа главният герой се озовава в таинствения подводен кораб на Капитан Немо, откъдето не може да се тръгне. По време на пътуванията им в Световния океан, той вижда гледки и става свидетел на неща, които са били недостъпни за хората в края на 19 век, когато се развива действието. Но от време на време същия този герой се сеща и за живота на сушата, който не иска да изоставя завинаги. Докато четях Капитан Немо, имах чувството, че чета приказка през повечето време. Има много научни термини, които в един момент пък ме накараха да си мисля, че чета най-интересния учебник. Например, изречението рибите са гръбначни с двойно кръвообращение и студена кръв,
които дишат с хриле и живеят във водата, нещо такова. И това е роман. Термините леко ме спъваха, но в същото време създаваха усещане за достоверност и истинност на историята. Точни координати, часове и минути, научни факти и други подобни. Всичкото това знание е още по-впечатляващо, като се вземе предвид, че книгата е публикувана през 1870. На моменти има и лек неангажиращ хумор, който ме накара да се усмихна неведнъж и да приема по-леко всичките факти. Всеки герой си имаше характер, един се опитваше да мисли рационално и спокойно в непозната и потенциално опасна ситуация, а друг се ядосваше и опитваше да започне въоръжен бунт. Баланс. Основни теми в историята са обществените закони и отричането от човечеството. Един от главните герои на моменти изглежда се мисли за по-развит от другите хора и затова предпочита да живее под водата, надалеч от тях. Но като цяло Капитан Немо е лека книга, която става за развлечение на малки и големи. Следва Бойко Борисов. В Frog News и него са питали за любимата му книга. Той споменава диви разкази на Николай Хайтов. И ето, че стигнахме до онази българска творба, която ми хареса по-малко от гераците. Тук отново са съпоставени града и селото, но по такъв начин, че аз в един момент започнах да се чувствам виновен, че живея в град. Което не е особено приятно. И отпреди знам, че Хайтов е склонен да подхожда с недоверие и насмешка към новото, но сега го забелязах още по-ясно. В един от разказите Мъжки времена става дума за това как група мъже крадат жена, за да се венчае за един от тях. За българите от съвремието това е неприемливо, или поне се надявам да е така, но историята не разглеждаше събитията по критичен начин, а просто беше една случка. Решили да крадат човешко същество, направили го, тя жената се възпротивила, те я заплашили, че ще я убият, ако не слуша. След това ходжата пита, взимаш ли го този за свой мъж? И тя казва, не, никога. И той казва, стига се правилна интересна, питах просто по навик, не че имаш думата. И през цялото това време не спряхме да се зададем въпроса, такива ли искаме да сме или не. Просто нямаше такъв момент. Но за сметка на това, в края на разказа ясно е посочена една поука, която гласи: едно е да ти се иска, друго е да можеш, а пък е трето и четвърто да го направиш. Добре, съгласен съм, просто смятам, че в историята имаше много по-интересни теми и въпроси, които останаха без отговор. Разбира се, тук става дума за разкази и може да разглеждаме всеки по-отделно и някои ми харесаха повече от други, но като цяло, докато четях, не четях с удоволствие, ами беше като задача. А не искаме да четем по задължение. Горе-долу по това време осъзнах една разлика между диви разкази и гераците. Тук сюжетът е задвижван от само себе си, поне така ми изглежда на мен. Случва се първо, второ, трето и така нататък, а при повестта на Елин Пелин основни бяха героите и събитията биваха предизвиквани от тях. Както и да е, спирам да критикувам класиците на българската литература и продължаваме нататък. От сайта Пазарджик днес знаем, че веднъж Мустафа Карадайъ се обръща с гореща препоръка към журналистите да четат. В същият момент е държал екземпляр от Индустриите на бъдещето на Алек Рос. Това е единствената нехудожествена литература в списъка. Не бях много в настроение да чета такава книга и все пак го направих и признавам, че имаше интересни моменти. Главната идея е, че света се развива с бързи темпове и все по-ясно се усеща една нова епоха,
епоха, в която информацията е суровия материал, с който градим. Когато използваме компютрите и телефоните си, оставяме една дигитална следа от информация. Има безброй много компании, които плащат много пари, за да се доберат до тази информация. Защо? Защото ако знаят кога и как използваш телефона си, в кои приложения влизаш, какви постове харесваш, за тях става много по-лесно да ти рекламират неща, на които знаят, че трудно ще откажеш. С навлизането на новите технологии и дигитализирането на живота ни като цяло, има риск за много професии. Това е една от другите теми в книгата. Вече започнахме да виждаме супермаркети без касиери, например, или пък куриерски услуги с дрон. Важно е правителството да има стратегия как да пренасочи хората от една индустрия в друга. Но дори импулсът ни да е да отхвърлим тези нови технологии, има и много ползи, които може да извлечем. Алек Рос говори за една компютърна програма, която замества анестезиолога в една операция и по този начин намалява разходите за нея с $2000. И той казва, че това би застрашило професията на анестезиолога и много хора могат да загубят работата си. Сигурно е така, но в България, където на всяка болница се пада горе-долу половин анестезиолог, мисля, че си заслужава да обмислим използването на един такъв софтуер. Заключението е, че бъдещето предоставя възможности, нови професии и цели индустрии, които не са съществували до вчера. Оглеждай се и мисли извън рамките, може да си първият в много сфери. В онлайн връзка с българчета в Англия, Слави Трифонов е казал, че една от любимите му книги е Цар Плъх на Джеймс Клавел. Това беше и моята любима от тук събраните. Не исках да я оставям. Действието се развива в един затворнически лагер през Втората световна война. Лагера Чанги се намира в Югоизточна Азия и като че ли е откъснат от света. То е една паралелна реалност със свои собствени правила. И докато повечето затворници са останали кожа и кости, боледуват от дизентерия и малария и утрешният им ден като цяло не е гарантиран, един от тях все още е с добро телосложение, облича се в чисти дрехи и е напълно здрав. Това е царя, но защо точно е цар и каква точно му е работата? Тези въпроси те грабват от началото и не те пускат до края. Казва се, смъртта е тиха и мека, а животът труден, освен за царя. Книгата е пример за творба, която ми се струва, че е написана от мъж за други мъже, което не е точно комплимент. Представени как мъжете виждат жените, живота, честта и други неща, но не в разговор, а в монолог. Което предполагаме нормално, 99% от героите в книгата са мъже, но явно и други хора са били на това мнение, защото в новото издание на книгата са включени допълнителни страници с историите на 7 жени, любими майки и съпруги на мъжете в лагера. Дъщерята на автора пише в предговора следното нещо. Може би на времето са решили, че не е подходящо един шокиращ, неприличащ на никой друг роман за борбата за оцеляване да включва също толкова шокиращи истории за жени. Но баща ми е знаел, че войната е на всички и че никой, бил той мъж, жена или дете, не е бил пощаден. В книгата виждаме борбата за оцеляване на лагерниците, която е още по-затруднена от чувството за чест и достоинство, които много от тях все още пазят. А въобще може ли да говорим за чест в един затворнически лагер, където дажбата
е 125 грама ориз? Не са ли оправдани всички средства от целта да оцелееш? Грешно ли е да се приспособяваш на всяка цена? Трябва да дам един минус за книгата, за това, че някои от мъжете залитаха по малолетни момичета. Но за да не завършим с това, искам да прочета ето този цитат, който намирам за много хубав. Нямате представа какво могат да направят аплодисментите от човека, рече Родрик повече на себе си, отколкото на тях. Аплодисментите и възхищението. Не можете да си представите, докато не го изпитате. Там отпред на сцената. Това е един фантастичен, опияняващ, ужасен, но и прекрасен наркотик. Неусетно стигнахме и до последната книга. В интервю с Искра Ангелова за News One, Кирил Петков споделя, че много харесва Умберто Еко и споменава сборника му с разкази как се пътува с Сьомга. Първото впечатление за тази книга, което си записах в телефона, беше сатира. Сарказъм, ирония също. Историите в книгата са събрани от една вестникарска колонка, която Еко списва в продължение на години, и по мнението на някои критици с тази колонка създава нов литературен стил, познат като животът начин на употреба. И наистина засяга случки от бита, докосва се до бюрокрацията, консуматорството, медиите и още много други теми. Налице е един хумористичен, но в същото време и критичен поглед към тези най-различни теми. Подобно на диви разкази, и тук има съпоставяне на новото и старото, на традицията и модернизма. Тук обаче нещата са поднесени по един свеж начин и не те карат да се чувстваш виновен за това, че живееш в град и ползваш съвременни технологии. Ето един цитат от разказа "Как се яде в самолет". Хлябът не е като френските багети, които трябва да дърпаш с зъби дори когато са пресни, а представлява особен вид печиво, което щом го хванеш, избухва в облак от съвсем фин зърнест прах. Според закона на Лавуазие, този прах изчезва само привидно. При кацането ще откриете, че се е струпал под задника ви и е успял да омаже панталона ви даже отзад. Десертът или наподобява целувка, така че се смесва с хлебната субстанция, или веднага потича между пръстите, когато салфетката вече е напоена с доматен сос и не върши работа. Така завършваме този политически прочит. Беше ми интересно да прочета любимите книги на едни личности, които, обичани или мразени, играят ключова роля в съвремието на България. Също ми беше интересно да откривам паралели между книгите и характерите на тези, които ги препоръчват. Всички сме чували, че не трябва да съдим за книгата по корицата, но можем ли да съдим за човека по любимата му книга? Сподели в коментарите отдолу какво мислиш по въпроса. Ако този епизод ти е харесал, абонирай се за още книжни приключения, така и аз ще се почувствам окуражен да продължавам. До последващия вторник!